Здравейте! Смути или шейк номер 2. Така, днес ще имаме спанак, моя бейби спанак, пак около една шепа. Това е киселек или киселец, както се казва по вашия край. Тук имам нарязана краставица 50 грама и тиквичка. Тук като плодове е ябълка, задължително с кората. Слагате, за да се запазят фибрите в нея. Праскова съм използвала, вие може да включите нектарина. Ще използвам ленено семе този път, като е важно то да бъде цяло преди това и да го счукате предварително, или в случая блендер ще свърши тази работа, и мед. Ето всичко е в блендера. Това, което пропуснах да кажа, че ще използвам днес вода, една чайна чаша и една чайна лъжичка мед. Приятен апетит! Запази рецептата и пробвай утре!